Здравейте отново! Тази събота за пети път в София се открива фестивала на новия туризъм. Чистата храна и здравия живот. Зелени дни. Затова съм поканила Елеонора Йосифова и Оля Генова, които ще запалят нашето любопитство и ще ни разкажат повече за всичко, което ще се случи там. Здравейте, Оля! Здравей, Елеонора! Разказвайте ми сега. Фестивал Зелени дни. Кога и какво ще се случва там, на този фестивал? Елеонора. Тази година от 10 до 14, 5 дни решихме тая година, защото сме и пето поред година правим Зелени дни. Ще се случват много интересни неща, от презентации на теми, свързани с културното и природното наследство, до уъркшопи с деца, велосъстезания, катерене на стена за дечица, разни други активности, свързани с активния начин на живот, здравословното хранене. Ще имаме доста интересни работилници с различни сдружения в България, които ще правят полезни неща от неполезни или от боклуци. Ще има ритуално месене на хляб от лимец. Едни дечица от Врата ще дойдат да ни демонстрират. Много добре. Ритуал от траките. Много неща. Нови неща, а това е за пети път го правите. Какво ще е новото тази година? Тази година, освен на традиционните уъркшопи и презентации, тази година ще добавим и практическата част на нещо, което ще бъде полезно и за хората, които искат да се предприемат. Ще имаме една инициатива Зелени менеджери. Искам да тази инициатива да ми кажеш какво е Зелени менеджери. Хора, които искат да започнат зелен бизнес. Да, точно така. И ще имаме в 3 посоки специалисти, които ще могат да ги консултират как да стартират своя бизнес. А някой ще им даде ли пари? Отпускат ли се някакви пари? Има Европейския съюз, има доста програми, които могат да насърчават точно малкия и среден бизнес, така че стига да сте предприемчива личност. А тази консултация заплаща ли се? Не се заплаща. Напълно безплатно. И това е много интересно. И аз искам да имам зелен бизнес. Ами супер, може да отидете на село, да гледате домати и да посрещате туристи, които много обичат да ходят в градината на бабата и да си наберат домати за салатата, например. Все повече чужденци го търсят, така че това е един вариант. Аз посадила вече доматите. Ето, супер! Оля, а ти? Аз съм от дирекция на приемен парк. Работилница за светът на прилипите. Тук си ми донесла някои неща за прилипите. Много интересно. Истината за прилипите. Да. Каква е истината за прилепите? Идеята на моето участие, аз съм дирекция на приемен парк Врачански Балкан. Това е втория по големина природен парк в България след Странджа. На територията на парка има доста пещери и затова има и много прилепи. Над 29 вида, като в Европа са 35, т.е. почти всички видове в Европа ги има и в България и на територията на парка. Тук пише, прилепите са уязвими и застрашени видове. Абсолютно. Защо са застрашени? Голяма част от тях са застрашени именно поради факта, че вече започваме да санираме много от сградите. Много малко хора знаят, че прилепите, освен в пещерите, живеят и в пукнатините на старите сгради. Не само на старите сгради, по принцип в сградите. На село, ако отидете в къщите, много често ще видите прилепи. Аз вечер ги виждам в покаляне, как прелитат така ниско, не може да са някакви други птички. Мисля, че са прилепи, но особено вече е тъмно. Пространства, Надводни. Защо? Защо? Кажи ми ти. Пият вода. Какво търсят там? Вода. А с какво се хранят прилепите? С насекоми. А насекомите летят над водата. Точно така. И като ходя с кучетата вечер на езерото, пак виждам някакви тъмни такива, ако стане тъмно, прелитащи над водата и се чудя какви са тия птички, които нещо си прелитат толкова. Много малко хора знаят, че те се хранят с насекоми, затова са много полезни. Значи един прилеп може да изяде около 3000 насекоми, което включва и комари, които много мразим, защото ни сърди, когато ни хапят. И много насекоми, които са вредни за селското стопанство. Затова, примерно в Щатите, близост до ниви, се слагат къщички за прилепи, където те да домуват. По този начин тук няма такова нещо, разбира се. И санирането на сгради също им пречи, така ли? За съжаление пречи, но това не значи... Защо хората мразят прилепи? Мразят по две неща. Първо, защото гледат твърде много филми, където
прилепите пият кръв. В България няма такива прилепи, има в Южна Америка, но в България няма. И другото, има разни такива вярвания от типа, че ако ти се заплете в косата, ще опада косата. Боже Господи. Или пък, и правят магии с криво прилеп. Да, чувала съм тази глупост. Което, за съжаление, е абсолютна глупост. А прилепите са много уязвими, тъй като, за разлика от мишките, един прилеп си ражда само едно малко. Мишките раждат, знаете, по 10, нали? И то няколко пъти в годината. Само по едничко има. И ако се унищожи една колония от прилепи, много бавно се възстановява. Затова са наистина адски уязвими същества. Много интересни неща ми разказваш. Да, а какво ще правите друго в тази работилница? В работилницата за прилепите ще правим различни неща, ще отцветяваме прилепи. Да. Ще учите децата, че това не са опасни, че не са вредни, ще покажем, че напротив. Ето как, ще кажем защо прилепите спът надолу с главата, което пак е много малко. Ама кажи ми и на мен. Ама ще дойдете и ще ви кажем. Моля те! Ще го издадем сега. Добре. Ще кажем, като се влиза в пещера, значи тук виждате един малък подковонос. Казва се подковонос, защото носа му е под формата на подковичка. Да. И всичките прилепи, които имат наименование, свързано с тяхната анатомия. Острух, нощник, дългопръст, нощник. Да, с това е свързано. Ще можеш ли нещо да ми изработиш сега, моля? Да, сега ще направя. Пък Софийската ботаническа градина също ще се представи на фестивала. Сега там е нашият репортер Ива Атанасова, унази хубавичката, знаете я, която ще ни каже какво са подготвили ботаниците. С нея са Люба Пенчева, която е пиар на ботаническата градина, и Татяна Димитрова от Столична община. Иве, здравей! Чуваш ли ме, Иве? Разказвайте ми веднага. Обожавам ботанически градини. Здравей, Ката, тук съм. Да, здрасти, мила. Много е красиво. Между другото, тук мога да кажа, че това е по-малката сестра на ботаническата градина в Балчик. Много е приятно. Искам да ти кажа, че се почувства като в приказките. Аз обожавам ботаническата, в Балчик, а в тази нашата ме е срам да си призная, че никога не съм ходила, обожавам ботанически градини. Направо не знам. Да ти кажа честно, и аз не бях стъпвала тук, обаче имах възможност да разгледам абсолютно всичко. Много е приятно, трябва да дойдеш. Много софиянци не са идвали, което е грешка. Нали така? Здравейте! Ами аз мисля, че наистина това е един малък оазис в София и се надявам, че все пак софиянците го знаят и тук са винаги добре дошли. Защото ботаническата градина, освен че е едно много приятно място за разходка, тук човек може да си почива, може да чете, а може и нещо много смислено да научи за растенията. Какво ще се случва на фестивала Зелени дни? Ами аз не мога да разкажа конкретно за фестивала, аз по-скоро мога да разкажа за градината и за това, че ние представяме едно хем зелено място, хем в момента може да видите всъщност, че има много цветове сред това зеленото. През пролета това е... Кажете ми тогава историята на тази ботаническа градина. Предполагам, че много, примерно, от зрителите не знаят за нея. Ами ботаническата градина е създадена през 1892 година и тя е създадена от първия български ботаник, професор Стефан Георгиев. Тогава е засаден ето този дъб, който е символ на нашата градина. При засаждането му цар Фердинанд е сложил една златна монета в корените. И това е така едно послание с пожелание градината да бъде слънчева и растенията да растат здрави и съответно да радват хората. Правят ли се сватби тук? Правят се. Много светски събития се правят. Градината е естествен декор на такива неща. Сватби могат да си организират хората, разбира се. Могат и различни концерти, изложби правим тук по различни теми. Представяме идеята за опазване на околната среда и за ценене на естетиката и на красотата около нас посредством тези инициативи. Сега трябва да попитам Татяна, дали безплатно ще бъде отворена тук ботаническата градина за фестивал? Всъщност въпросът беше към колегите, но аз искам да представя изцяло участието на Столична община на предстоящото изложение Зелени дни, да поканя всички зрители на предаването и да представя всичко, което Столична община е подготвила за изложението. А то е отново за пореден пети път много богата анимационна програма и разбира се презентации. Сами виждате, че преди малко София има винаги с какво да ви изненада приятно. Всъщност София е една необятна приказка за
живота. И тя представя 5 основни тематични ядра, едно от което е Зелена София. Така че от утре вие ще се насладите на едно от тематичните ядра на София – зелената тема. Защото София има с какво да се гордее и тук. София всъщност е люлка на туристическото движение, защото Витоша и Черни връх са първата точка в туристическото движение на България. София се гордее с няколко юбилейни годишнини тази година. Първо, Природен парк Витоша отбелязва 80 годишен юбилей с много тържества и с специална презентация. Заповядайте сами да видите новите неща, които Природния парк предлага. Целият ресурс на Витоша е за вас, скъпи зрители. И в същото време, след самата презентация, която ще бъде на 12 май в понеделник от 17:30 часа в голямата шатра на изложението, Столична община е подготвила една много интересна викторина с награди. Наградите също са любопитни, въпросите са не толкова трудни. Целим да насърчим интереса и на най-малките, които трябва да се запознаят с Зелена София, да насърчим двигателната им активност, да насърчим използването на целия този ресурс, който природата на София предлага. А то е, че Природният парк представлява всъщност наше богатство, наше зелено богатство. Туристически пътеки, представлява множество хижи и места за отдих, възможности за туризъм дори през цялата година. Другата голяма тема, която искаме да представим е, разбира се, Ботаническата градина, която е едно истинско оазище в сърцето на града, до най-българския символ, до паметника на Васил Левски. Елате и се уверете сами, градината е изключително хубава. Така, наистина, аз само искам и да попитам, Люба, дали как могат да дойдат хората тук? Ботаническата градина е отворена всеки ден за посещение, включително в почивните дни. Таксата за вход не е висока, имаме специални отстъпки за пенсионери, за малки деца е безплатно до 7 години, така че всички столичани и гости на столицата са добре дошли в градината, когато пожелаят. Значи всеки, който поиска. Наистина е много красиво. Тук е просто като един оазис, така че, скъпи зрители, аз ви препоръчам наистина да дойдете и да видите за какво става въпрос. Ката, ти също трябва да дойдеш, не забрави. На всяка цена, аз толкова обичам растения. Специалната презентация веднага след откриването утре в 11:30 ще чуете презентацията на тази ботаническа градина, след което Столична община е подготвила отново викторина с много интересни въпроси и награди. Благодаря ви много. И още една презентация. Искам лично да поканя всички. Този уикенд в София ще е много интересно. Аз искам и аз много да посетя Ботаническата градина. Се не намирам време, това е лошо. Благодаря на Ивето и на нейните събеседници. Пролетта е особено красива в Ботаническата градина. Посетете я. А сега нека да видим какво изработи Оля в студиото. Тя ми направи едно оригами. Това е едно прилепче. Много е красиво. Да, прави се много лесно. Това ще показваме по време на нашия workshop. Да. Тези прилепчета, едно спящо прилепче, което съвсем спокойно може да му захванем така крилцата и след това да си ги закачиме на редички и даже може да стане като украса за Хелоуин един ден, когато се прави. Много симпатично. И Оля ми каза още нещо, че не трябва да се отсичат дънерите в горите, защото в старите дървета, защото в тях живеят прилипи. Въобще оказва се, че прилипите са полезни и са ценни. Трябва да ги пазим. Благодаря ви много за вашето участие. Пожелавам ви на добър час и повече хора да дойдат да посетят и да видят всичко това, което вие ще представите. Ако искате да си прекарате приятно и да се възползвате от хубавото време, посетете някои от събитията на фестивала Зелени дни. Сега ще направим кратко прекъсване, след това очаквайте при мен Белослава.